Здравейте, аз съм Шал Хекс и днес ще направя ревю на някои от моите продукти. Както виждате, тук имаме две тениски, тук се крие една чаша и кейс за телефон. Като закупите някои от продуктите ми, ще получите ето тази картичка, на която пише благодаря за поръчката от Shadow Hex и Sunday Habit. Под нея пише Shpek Army и има моят подпис. Отзад, както виждате, има Sunday Habit и ето, може да прочетете сами. Така, сега ще ви покажа и двете тениски. Ето, две такива картички за всяка една от тениските. Ето как изглежда едната тениска. Така, махаме настрани сега. Ето и другата тениска. И така, това са двете тениски. В сайта ще може да намерите още няколко модела. А сега да ви покажа и чашата. Ето я и нея. Както виждате, тя разполага с две картинки. В сайта ще може да си намерите и с останалите, така че да си изберете тази, която най-много ви харесва и да си я поръчате. А така, сега е време да ви покажа и кейсът за телефон. Ето го, аз съм си го сложил на телефона, да видите как точно седи. Моят модел на телефона е iPhone 5, но вие може да си закупите кейса за всички iPhone-и и освен това всички Samsung Galaxy-та. За други модели телефони за сега няма, но да се надяваме, че ще бъдат добавени. Но сега ще се прехвърлим към сайта, за да ви доуточним някои неща, понеже предния път останаха някои неясности и някои хора не разбраха точно за размерите на тениските, че има детски и такива. И както виждате, в момента се намирам в Sunday Habit и отново ще ви покажа продуктите, след което ще си поговоря малко и за проблемите, които някои от вас имали там. Както виждате, имаме тениски, свичери, чаши, кейсовете са тук вече, ватерните бузи и памучите бузи. Та започваме с първият проблем, който е свързан с тениските. Така да рефрещаме. Може би някои от вас се объркали, като са... Айде бе, зареди. Като са избрали мъжката номерация, така, и отиват на М-ка. Тук обаче М-ката може да има и голяма, ако си я поръчат на повечето от вас, понеже не са избрали детската номерация. Когато отидете на детската тениска, както виждате тук си пише, специално на каква възраст трябва да сте. Както виждате, емката е за 9 и 11 годишна възраст, като ръстът трябва да вие 140 см и там размерите вече 46 на 60. Та, ако някой от вас е, да речеме, между 7 и 8 години или 9 и 11, да дойде на детската номерация и от тук да си поръча тениската, а не да се търси в мъжката и да се чуди защо тениската му е голяма. Така, освен това, за чашите, както казах, има много различни картинки. Може да дойдете тук и да си изберете тази, която ви харесва най-много. Да речем ето тази, от тази страна е така, от другата е с това е. Да речем е тази, от едната страна, айде среди по-бързо. От едната страна е това, от другата е това. Имате много голям избор за чашите. И така, сега е време да ви покажа и кейсовете и различните модели. Както виждате, някои изглеждат малко по-различно, това е защото са сложили просто различна корица. Иначе всичките кейсове ги има за всичките iPhone и за всичките Samsung Galaxy-та. Както виждате, ето така, показвам ви го. Освен това, кейсовете може да ги намерите в два цвята, бял и черен. И така, хора, това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви е харесало това клипче. Ако е така, може да го харесате, оставете ми коментар и да се абонирате за моя канал, за да не мислите всеки ден. Бори чак с мен, ще си видим следващия клип. Чао!